е особено важна в инициативи като нашата. Навреме е важно да танцуваме, навреме е важно да бягаме, да тичаме, да обичаме. Навреме е важно да бъдат направени и профилактичните прегледи за рак на гърдата. Ето това ни събира и обединява днес тук, в центъра на София, в красивия Южен парк. Голяма е, зелена е, пъстър е, така че ще го пробягаме целият днес. И разбира се, така ще дадем още смелост на любимите и скъпи хора в живота ни. Защото думата на време ни е особено ценна и особено скъпа.